Здравейте хора, аз съм Ники 954 и днеска ще снимаме на тока на тур. Това е... изкефиме игричката и реших да снимам. Аз съм започнал да игра вчера... Не. Абе, забравих кога съм стигнал, но не ми пука за това. Как се виждате? Сериозно. Сериозно ли? Да, започнах. Започнал съм. Всичко се е изгубило. Да! Езеро, мезеро, езеро, безеро. Това ми е езеро такова. Бобри. Малко планини. Да, бе, каква та планина, бе? Супер ниската. Ай, ще направим Еверест. Тук може различно, зайци и зърни. Ай, малко зайци. Зайци! Да, запусни малко. Ето. Съберем риба. Спокойно всичко се спънва пак. Ти какво искаш? Риба. Ето, щом си гладен. Да, минаваме през вълка. Ти искаш ли нещо? Нищо не искаш. Ти не си прозрачен. Ти си прозрачен. Какво да искаш? Нищо. Махни куковицо. Гъбър. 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 Бре, жълди, няма ли бе? Ту. Жълът. Жълът. Защо? Махни бе. Хора, също можеш да такова... може да... да ми пращате предизвикателства и да снимам клипове как... Здравей, бе. Да ми пишете в коментарите предизвикателства и ще снимам клипове и ще ги изпълнявам. Вече съм направил трайното лав чалендж, но може пак да направя. Трайното лав чалендж. Това сигурно на вас не ви е интересно тази игра, но тъй, че ще излезем от нея. И ще влезем тук, в Roblox. Да. Малко съм болен. Да се лечи. Има други причини. Има други причини да съм болен. Ко? Аре бе, няма ли нещо интересно? Ти търтъвто! Не, това е тъпо. Добре, айде ще натисна и да видим какво има тук. Популарни. Какви жълчи зъби.
Слендър, тъпо. Ай, сега ще влезем в... Сега си влезем Survival Mining, толкова... Не. Ще влезем в тук. Сега ако помня една команда. Да, сетих се. Joining server. Twisted Murder. Oh yeah! Палем мърдър. What? My god. You lost? Абе, я бахай се тук. Free spooky pets. Не мога се взема бъхала. Hey guys, what? Ко пише там, бе? Абе, все тая, кой пише, бе? Аз падам. Get ready. We are What? Ами аз ще стоя тук за всеки случай. Само да пром командата. Не. Пробваме командата. Така. Ста! Сериозно? Ако тук е края. Гледайте се. Чик, остана. Махни се. Рип! Шоп! Че? Ето, гадняр. Его този. Че, от, ко? А то как ли че? Лейте го е. Чойтър. Защото е с балон. Его този. Стига си хвърля, бе, още... Тук разпред цялата къща. Някой ще ми обясни ли какво правят? Ако виждате, аз мърдам камерата. Някой ще ми обясни ли какво... Защо има ковчежи в къща? Ако това е къща. Мърдай! Бега! Значи са останали двама. Това е невъзможно. Защото е чойтър.
А то с Скуби-Ду. Че, тук е... Вот, чека. А той виждате ли къде съм набрал само да вика? Сака. Той е тука. А... О, някъде е само... Хора, знаете ли където е? Аз не знам. Всъщност той не знам къде е точно къде. Мисля, че е там дето са стълбите, но не съм сигурен. Е тука. Аз съм се стоял тук през цялото време и не съм мърдал, като бъгнят. Ей, готова! Ако може да ми каже какво има там? Какво стана там току-що? Влизаме тук. Какво има там долу? Пица! Пица, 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 пица. Не можем да ядем. I'm sad! Да, бе! Че са? Моти. Мърдайте, бе. Мърдай! Някой е мърдър. Ма, кое? Са? Браче, чакай! Как го правиш? Ако се опита да направи това, бе? Ако стана хора. Той къде е? Той къде е? Беги! Страх, бе! Страх, бе! Страх, бе! Стой тук! Вот! Остана! Бързо тук, долу, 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 долу! Тук се виждам! Има моменти, които съм викал и този момент. Жигувам се. Пак се крия. Oh, yeah? Really, nigga? Really, nigga? Really, nigga? Really, nigga? Really, nigga? То кой да гледам, бе? То няма кой да гледам. Скил, да, ако играете, това съм аз. Не си мисля, че съм някой друг. Може да пишете само на английски. Да. Какво има горе, бе? Какво има горе? Горе има парти. Горе има парти. Да, защо? Моля се качи. О! Мар! Егото там, чуйтър! Бягай!
Să ta. Hai, ciao. Аз съм Ники 95. Like and subscribe.